Вие сте с рубриката "Актуално" с Божидар Караджов. Предстоят добри дни за българската демокрация, започвайки от варненския кмет Благомир Коцев, който не само, че ще бъде оправдан по обвиненията, които има, за което казах и преди няколко месеца, но и ще запази кметския си пост. Нещо повече, тепърва той има бъдеще в политиката, макар и с партия различна от ПП. На второ място бих искал да засегна правосъдната система и съдебната. Със сигурност главният прокурор, временно изпълняващ, най-късно до 3 месеца ще предстоят сериозни промени поради някакви процедури, вероятно свързани с европейски санкции спрямо нашата система и спиране на някакви европейски средства. Той в момента, доколкото знам, има такива замразени, но тепърва ще има сериозни рокади и включително във Висшия съдебен съвет. Тоест, през 2026 година ще имаме нов Висш съдебен съвет. Относно парламента. Нови 2 партии ще влязат през следващата 2026 година при предстоящите предсрочни избори. Кои са те, е рано още да коментирам, но ще стане ясно съвсем скоро. Съвсем информацията, която бих могъл да ви дам, е, че във връзка с Васил Божков предстоящо нов проект ще бъде отразен с добро представяне в бъдещи парламенти. Не на последно място исках да отбележа партия Възраждане, която ще запази своето влияние през следващия парламент. ГЕРБ също бих казал, че ще има доста добра позиция, но не по-добра от сегашната. Пак казвам, ще имаме нов играч и то 2 на политическия терен. Управляващите ще дадат абсолютно назад във връзка с преработването на бюджета за 2026 година, който в рамките на ударно следващите 2 седмици ще бъде преработен. Предстоящото споразумение за мир между Украйна и Русия, макар и с определени все още забавяния и с доста предстоящи условия, които Украйна, за съжаление, ще трябва да се съгласи да изпълни, в периодът около март ще имаме реални резултати. Благодаря ви.